Здравейте, приятели! Може би по заглавието и по това, което объркам, сте разбрали, че днес ще правим слайм. Този слайм съвсем малко не на място го обърках, затова е малко по-течен, но иначе се получава доста добре. Сега ще ви покажа съставките, които ще са ви нужни, по-скоро материалите. За слайма ще са ви нужни купичка или кутийка за храна, в която да миксирате продуктите, лъжичка, с която да миксирате, сол, не че аз ми е останала кой знае колко, сапун или душ гел. Аз ще използвам този душ гел, който изсипам в кутийката от шампуана, понеже няма да хъба сапуна, и шампуан, в който ви препоръчвам като мен, както ще направя в клипа, да използвате повече от един, понеже доста бързо свършва и не е много добър вариант да свърши толкова бързо шампуана, ако нямате друг. Затова, ако решите също така слаймът ви да има някакъв по-различен цвят, ще ви трябват боички, в които да изсипете после цвета. Нека да започнем. С първа стъпка ще започнем с сапуна, като сипем вътре в кутийката. Не дейте сипвайте много, поне толкова трябва да има, понеже после когато прибавите другите шампуани и тем подобни, ще стане доста зле. Сега трябва да разбъркате малкото сапун добре, като да се усети по-силно миризмата му, и да сложите малко шампуан. Аз първо ще започна и ще сложа първо този шампуан. От шампуана можете да сложите повече, зависи колко искате да ви е голямо желето. Шампуанът ви трябва да е доста гъст. Няма значение от цвета му. Много хора казват да гледате да не е цвят, който да отцвети цялото желе. Напротив, няма значение. После като го разбъркате, просто ще се получи някакъв цвят. И най-накрая, просто ако решите да имате друг цвят, ще му добавите боя. Това не трябва да ви тревожи. Ето точно тези толкова, не мога да го обясня, желирани шампуани, душ гелове са перфектни за слайма. Така. След като сложите от всеки шампуан, ще се получи нещо такова, прилича на око против урулки. Трябва да го разбъркате много добре, така че да се получи нещо месесто. Вече да стане смес, която да си прилича на желе. Нещо ето такова. Само да ви предупредя, че това желе няма да можете да си го играете с него в ръце, понеже не е кой знае колко удобно. Може и да можете, но няма да ви е много удобно. Доста ще ви бъде по-забавно да го бъркате или да го изсипете в нещо, в което да може да го мачкате. И да го направите на стрес бол. Сега идва най-важната и трудна част от целия слайм, и това е солта. Понеже ако сложите повече сол, ще прецакате всичко. Доста хора казват, по-скоро си мислят, че като сложат повече сол, слайма ще стане по-добре. Не е вярно. Трябва да сложите някъде половина лъжица, ако сте с моите размери. Даже не трябва да изсипете цялата, защото самата сол разрежда слайма и той става по-воднист. Бъркайте го добре. Това желе го правя без боракс и лепило.
Точно поради тази причина не можете да го мачкате толкова в ръце, но отново става перфектното и готино желе. Та сега ще ви покажа, така да го кажем, най-важната част, която трябва да свършите, когато вашето желе е готово. Трябва да го сложите за малко във фризера, колкото се може по-дълго време, някъде 5-10 минути, ако можете и по-дълго време, още по-хубаво. Както казах, колкото по-дълго време седи, толкова по-добре. Когато го изсипете, го пъхате в фризера. Хайде при моето другото желе. Ето ги двете ми желета. Това седи в хладилника вече 5 минути. Надявам се това клипче да ви е харесало и ако искате да направя още такива видеа, как се правят разни неща, ще се радвам да ми напишете в коментарите какво искате да ви покажа как се прави и дали искате като цяло такива видеа. Мерси, че гледахте!